гигантска раница за всякакви формати гейминг, лаптопи и всички аксесуари за игра. Това е Genesis Palette 550. Вътрешната секция има 3 вътрешни джоба. Тук има достатъчно място за лаптоп с диагонал над 17 инча и то така, че той да потъне комфортно в най-вътрешния джоб. Пак тук, но в отделна преграда е предвидено място и за клавиатура. И малки и големи клавиатури се напъхват спокойно, като в гардероб. След тези две попълнения, Palette 550 продължава да изглежда полупразна и готова да погълне още техника или пък храни и напитки. В средното подразделение е предвидено място за слушалките и куп други аксесуари. Тук свят ни се завива от различни джобове и джобчета. Два от тях, добре изолирани, са предвидени за мишката и за адаптера на лаптопа. Дано само адаптерът да не е много обемист. Предният панел има още дозина джобчета за всякакви цели. Батерии, химикалки, маркери, портфейли, аптечка и въобще всичко, което обичаме да носим обичайно. Пространството тук е толкова голямо, че навярно биха могли да се поберат даже и 2 чифта слушалки. Или пък един чифт, но и гейминг пад, на вид на руло. Страничните джобове на Palette 550 са, внимание, общо 4, по 2 от всяка страна, един над друг. Долните са с цип, а отвън са обвити в мрежеста преграда, където можем да сложим шише или кен с вода или друга напитка. Горният ляв джоб е предназначен за черни очила. Горният десен е за телефон, като за целта тук има водонепроницаем отвор за захранващ кабел, евентуално свързан с преносима батерия във вътрешността на раницата. И ако всичко това не стига, един просторен преден джоб с 2 странични ципа отваря още място за допълнителни лични вещи. Всичко се закопчава и пристяга здраво с катарами. Повърхността на раницата е водоотблъскваща. С здравата си конструкция, омекотени през рамки и хоризонтален ремък на гърдите, Palette 550 позволява да се носи доста товар, до 10 кг. Като сметнем теглото на джаджите, значи има място и за малко чипс и кола по време на гейминга.